Алекс, много е топло, отвори вече тези прозорци. Бе, как ще отворя прозорците, ти луда ли си? Много е топло. Абе, хората ще си помислят, че нямам климатик. Ти нямаш климатик. Хората ще си мислят, че нямам климатик, затвори веднага. Ма топло е! Бе, как ще е топло? 35 градуса е. Отвори. Маргарита, затвори. Ние да отваряш. Ма ти нямаш климатик, ще умрем вътре. Ами хората ще си помислят, че нямам. Какво като си помисля, ти наистина нямаш? Ама аз нямам, не искам да зная, че нямам. Добре, Разбрали? Алекс, ами... Какво, Алекс, добре? Комо е добрето? Добре, какво ще правим ние в тази кола? Няма, пусни парното. Пусни нещо Знаеш да ли, духаш. гледай колко 30 градуса е, Алекс. Маргарита, хората ще се помислят, че нямам климатик, ти казвам. Ама топло Ето виж, е! момчето си мисли, че нямам климатик. Какво правиш, климатик ли нямаш? Имам ме! Как ме излагаш пред хората? Човека разбра, че нямам климатик, дето отворих джама. Ще затваряш.